Знаете ли, момичета, че червеното отново се връща на мода? Къде да го видите обаче? В Газела БГ. Стартираме с официална рокля, която може да откриете в още няколко цвята. Останете с мен до края на това чудесно видео, за да видите кои са те. Днес ви представям рокля, която сме изработили с дължина от 150 см. Умишлено е такава дължината, защото тя е официална. Предполага се, че ще бъдете с по-висока обувка. Разбира се, за хората, които се нуждаят от корекция, винаги може да се скъсите при правилния шивач обаче. Тази рокля, момичета, сме изработили от луксозен италиански сатен. Тук имаме две дълбоки цепки в предната част, които обаче прикриват много добре бедрата. Имаме платка, която е доста широка. Помислили сме за всяка една извивка да бъде добре прикрита. В предната част ще видите деколте тип прегърниме, като тук имаме всъщност изцяло отворено деколте, което при желание може да направите дълбоко в предната му част и да бъде още по-секси и предизвикателна визията ви. Ръкава е тип буфан, завършва с ластиче и като цяло просто роклята смятам за великолепна. Най-хубавото е, че освен в червения красив цвят, сме пуснали тази рокля в синьо и в черно. Може да ми оставите по един коментар и да ми кажете коя визия ви допада най-много, защото на мен определено червеното е любимия ми цвят и много се радвам, че то отново се връща на мода. Изпращам ви много целувки!